Здравейте, приятели, аз съм Слави. И така, приятели, искам да ви разведа и с моя нов дом, който е в скалата, издълбан. Предполагам, че някога си бил в добра форма. Тук ме нареди. Тук ме нареди то. Той ме нареди, човек, с едно предположение ме направи, да. Не е честно, отказвам се от тази игра 3. И това сега точно колко е? 5 часа, човек, стане ли почва да къртат тук? Какво къртиш 5 часа, бе? Пах ти, човека. Манго. Когато е отворен, е по-дълъг, отколкото очаквате. Ето го и него, тук спя на камъка, а главата ми е на пръста, за да може да е на по-топло. С никотин. Предполагам, че подкрепяш LGBT общността. Предположението ти е правилно, подкрепям, защото главно не се интересувам особено кой с кого какво прави. Владив 07. Предполагам, че си пълен аутист. Тези играчки си има собствено име и характер. Бялата е белият тигър, червената е фениксът, синята е драконът, имаме още Жокерът, Кирин и черната пантера. След като имах време да се позабавлявам и потренирам малко, искам да ви представя своя собствен Слави трик. Какво ще кажете? Предизвиквам ви и вие да го направите и пускам някаква рандъм песен от телефона. България е синя. СДС. Това е положението, хора. СДС пътя. Студено, нали? Студено много. И аз съм от СДС. И аз съм от СДС. От 0 до 100 година, ютубър катина, пази се. Иска да бъдеме заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. О, доби, че запознахме. Ако това видео ви е харесало, оставете по един палец нагоре в подкрепа и не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Абонирайте се супер лесно за канала от кръгчето с моята снимка там горе и не забравяйте да праснете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай пък, че имате още свободно време и ви се гледа друго интересно видео, цъкнете на ето това правоъгълниче тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!